Другото важно, което искам да кажа, е, че миналия ден бяха публикувани насоките за кандидатстване на Сдружението на собствениците относно плана за възстановяване. Една тема, която вълнува доста хора. Много хора се обаждат да питат. Насоките са официални, официално публикувани. Там е подробно разяснено какво и как трябва да се направи. Най-вероятно в следващите дни ние ще направим всичко необходимо, за да сведем тези насоки до всички сдружения на собственици, които са се регистрирали, за да започне подготовката за изготвянето на необходимите документи. Знаете, предходният кабинет беше решил да неглижира общините в целия този процес, което според всички кметове и според ръководство на Националното сдружение и управителния съвет ще да доведе до това да реално да не могат да се усвоят тези средства. Няма как просто да бъде заобиколена общинска администрация и дейностите, които тя изпълнява в целия този процес. Хубавото е, че служебният кабинет върна първоначалният вид на програмата. До март месец ще могат да се подават необходимите документи. Финансирането е на 100%. Дейностите, които са по подготовка на проектите, говоря за енергийно, конструктивно обследване, проектиране и така нататък, се възстановяват от програмата на 100%. Просто това нещо трябва да се случи предварително. Ние ще започнем обучителна кампания с всички председатели на Сдружение на собствениците. Това е шанса и възможността и тухлини и панелни сгради, които се нуждаят от необходимия ремонт, да използват целият този ресурс, заложен в плана за възстановяване, за да може да направим всичко възможно тези сгради да придобият съвсем различен документ.